Значи ти си началото на Ергена, това всичко. Ами да, даже моите приятели могат да познаят, вика, той вика изплискал легенда, нещо му стана. От началото искал да съди за 20 000 лева. Ще вика много момиче сега, много те харесва. Вика обаче, аз нали ще стоя при вас, вика, като правиш. Аз съм с моята, той си на приятелка с моя приятел. В една стая. В една стая, да. На Монголия е Улан Батор на Монголия. Тук е писаха на Монголия. Веднага отговарям Улан Батор. Не съм чул, никъде не съм видял. Пацо от Big Brother твърди, че сте братя. Пацо не е мой брат. Така казваш ти. Искам тук на тази маса да дойде Пацо. Аз не съм имал хеморини. Да се объркат. Ей, Пацо от Big Brother, как си е, брат? Какво правиш? Как? Те будете да говорите само за мен. Друг брат съм едно, сега ти така не човек. Брат, трябваше да се караме. Вместо да се караме. Чакай, дайте пием нещо. Ма ме ме омръзна сам, ме викат имаш друг брат. Пазар, че басикат на всяка хората, баща ти. Дай да по едно мезенце да хапнем и да не се занимаваме с глупости. Айде. Да не е ли хубаво вместо да се караме и да ме пръскаш с вода, аз нищо лошо не съм казал за теб. Ами... Е така да седнем да си хапнем. Гледай, тук има ушички, има салатка, мезенца. Добре, извинявай, прощавам ти. Стари Си приятели. извинявай. Моят двойник, той е по-готин от мен. Имате прилика обаче уникална. Двамата и Алек Ергена, а третия, нали аз? Ето. Само ако бех Алек Ергена аз... Алек Ергена не се вписа много при нас, ние сме те по-добре. Ние сме малко по-прости. Да, той е много интелигентен. Абе, продукцията такава, иначе такова те. Иначе добре сте ме посрещнали, много ми е приятно компанията с вас. Гледал съм много ваши епизоди в YouTube и в TikTok. Любими мои мезенца, така хубава автентична обстановка. Благодаря за поканата. Пак ще бих дошъл с драго сърце по-нататък нещо да направим. Аз съм готов за предизвикателства, вие сте по-щури и по-диви, между другото от по-различните хора в YouTube и TikTok. И това ми хареса, просто така при вас ги няма това клишето, бягате от клишето и сте по-разчупени. Аз харесвам такива хора и ще си допаднем. И извинявай пак за това в началото. Вие не знаете, малко се скарахме го напръска с вода, но ама приятелство, това между другото, като има някакъв скандал и така нещо. Водата права, измиването на лоша енергия. И между другото така става и силно приятелство. Да. Като има някаква караница. Едно време като деца се биехме и след това бяхме най-добри приятели. Чакай да ви дам на пушните, че аз казвам думата и повечето хора цикат да не може да кажа две думи. Кажете си ви нещата. Ти викаш, гледаш ни, бягаме от клишетата работи, обаче аз съм израснал с теб. Съм те гледал и ти си ме вдъхновявал цял живот. И сега като изчезна от екраните и просто изеднаха нови някакви такива, не мога да се сравнявам. Много мили, и затова трябва пак да сила да станем, да се върнем с такива легенди като теб, да сме в ефира. Да ти кажа, ти всъщност ти си стана известен от Big Brother. Да, това ми беше първата медийна изява, вече първа преди 18 години и първа вече ми тръгнаха нещата, вече други реалити предавания, подкасти, реалити шоута. Дори първото предаване, като каза Алек Ергена, вие сте по-малки, но има го в YouTube и в VBOX. Търсиха между жена ми на 2013 година още. 5 момичета се борих, с Винета Райкова го прави предаването. Напишете да може да ви е интересно да го видите. Нали, не беше толкова мащабен проект, по нова телевизия беше. 2013 година, окрутяване на Парничева. Имаше кастинг и 5 момичета в Гълъбово идваха в моя град и се бориха за моето сърце. Няколко епизода, всяка неделя по нова телевизия беше. Коя година това? 2013. Точно след All Stars, аз бях 2012 в All Stars. Да, там ги запознаваше с вашите. Точно така, да. С мои приятели, да. Значи ти си началото на Ергена, това всичко. Ами да. Първия Ерген. Ти си първия Ерген. Много сега не го помня това нещо, не го знаят, обаче който се сеща. То го има в интернет. Не мога да не говоря празни приказки, чук нещо ще излезе веднага. Нещата се пазят. И това беше още далечната 2013 година, преди 11 години. Още нямаше никакви такива. Той Ергена дойде преди 3-4 години, дойде сега тук, както знаете.
Но Абе- нали, сега е по-мащабен проект, сега, нали, острови, много по-голяма продукция. Нашия беше по-малък проект, пак не, за времето си, но... Там бяха вкарали някакви хора да те учат как... Да, лека му пръст, Денди. Спомняте го, той почина, нали, Бог да го прости. Той там учи обноски, който също мой приятел и брат, също там имаше един епизод с него. Беше хубаво направено така за времето си и хубави спомени само ме така ми навява. С момичето, което спечели, защото така имаш победителка, нали? Бяхме 3-4 месеца заедно, но аз още тогава бях на 20... Да, пробвахме, да. Аз бях на 29 години, още така кръвта ми още вреше и не бях готов за сериозна връзка, макар че момичето тогава беше 10 години по-малко, тя на 19-20 години. Искаше говореше за деца, за сериозна връзка, но аз тогава още бях така, летях в областите, в смисъл, още ми се ходеше, ми се живееше, не бях готов за сериозни отношения. Пък и сега видяхте, аз съм с моята дъщеричка, видяхте наистина какво са кроищи. Страхотно е. И вие нямате ли деца все още? Той има 3. Ти 3 деца имаш? Ево, браво. 3 деца. И ти си още на 30 години, браво, ево. Да, млад си, под 31-2. Ами, браво. Аз съм като теб в Ергена, където си бил, същата работа. Ама аз на 34 станах баща. Има време, аз Имаш, съм 28 Да, брат. имаш доста време. Живи и здрави. Та салата, обаче, за да бъде по-добра, Я да го видим това. Това твое производство нещо. сега ще кажа, това е мое производство, аз Браво, съм бе. половин грък и имам един чичо в Гърция, който 3 поколения са назад и създава този зехтин. Зехтин страхотен, Много яко упаковка. Ераво. Какво означава на гръцки? уникален. Означава на древногръцки език масло, извлечено от маслина, от плода на маслината. Супер. Това е елексира. Това Браво. са за теб подаръци специално, така искам аз да овкуся обаче салатата, защото на Лъчо, като гледам така, машала, гледай, такъв цвят вижда ли си? Това направо. Това е направо. Злато. Ще тако. И знаеш какво? Има ли го в веригите навсякъде или? Ще го има. Той Добре. е съвсем Аз нов сега продукт. Да. Мисля, че И се такова. наложи, да. Така че, ако го харесат и хората, ераво. така Ераво, нататък. най-добрите зехтини. Значи от Гърция салатата директно. вече е овкусена. Перфектна е салатата. Гледай. Ти го правиш сладко. Миме, яла и ти да боцнеш. Гледай. О, машала. Кухнята е уникална. Ама какво говориш, бе, човек? Пазарджишки край. Бил ли си по Пазарджик? Я край за Пазарджик сега. Бил съм много пъти, имам хубави спомени преди години. Имаш ли? Къде си? Ходите по участие, тук дискотеките едно време Ларго, Планита Пайнер имахте. Ама не ходиш ли вече по такива неща? Хора по участие. Ходиш ли по участие? Даже с нощи бях на плаза на дискотеката в Ма как София. така участие? Който тук пее и аз заедно с него. Ма какво правите? Ами той си пее и аз примерно нещо някой път малко ме изкара на сцената, нещо направим кратък така скетч, нещо, представяме. Супер. И така сме си Абе, заедно. шоуто си е много яко. Да. Да ти кажа честно, Коцето, ти си ми бил идол към комиците, а Коцето към певците такова. На то лайфстайл много ми допада. Е така, примерно, по много живота, се разбираш? Да стигнем към въпросите. Слушам. Ти усети ли някога да има хората да имат към теб негативно отношение? Усещал ли си негативизъм? Значи да бъда честен, да благодаря нали, на съдбата и на Бог. През всичките тези години близо 96-7% от градовете, където обикаляме в цяла България, дори по чужбина, като съм нали, като има българи, топло ме посрещат, с усмивка ме приемат, радват ме се хората и почти винаги, дори нещо някой път да искат да види, не знам, аз така съм, може би така харизмал, че всявам усмивка в хората. И много малък е този коментар, че тук може да даже да видите и по TikTok и по други неща, са повече все положителни хубави, почти няма лоши коментари, няма лоши неща. И като повечето хора не съм, даже така сме били по дискотеки, мои познати, вика, аз с много хора известни съм бил, съм виждал, нали не, вика такава любов, когато имат хората към тебе, вика това, всеки може да завиди и мен това ми е най-голямото богатство. И повечето... Защо става? Моето мнение какво е? Нали, ти си известен, показвал си се по телевизията. Да, те много хора са показвали и са потъвали в забрава, като мине малко момента им там 3-4 месеца, да, повечето, да. Почти малко се задържали. Докато при тебе е имало емоция. Ти си показал, нали знаеш, колкото си по-близо до човека, който те гледа. И хората са му усетили, че и те му усещат и го виждат. Така, ако ми се случи това с Пеню или как Пейо. Да, Пеню, да. И аз бих реагирал така, ако искам да съм по-интересен по телевизията, бих във втория Big Brother. Нали? Там правихте някакви сурти. Да, тогава нямаше така. Беше повечето там простима и так правихме. Ами нали нещо да се разнообразяваме. Имаше някакви там... Да, и с тях имаше неща. Поначало има любовни авантюри, после пък караници, скъвги.
те са по-тежко, гледам сега, те направо, мили, че качват те, че тук там е някакви, те направо, нали, са станали се едно, че са ми майки, ще са ме родили направо. Малко наистина, нали, с уважение към тях, но наистина, по-малки са от мен даже 2 години. Ми изсипаха се. И не са раждали и двете тия, които са показват другата, трета, тя май е страни от тях любов. А те на колко години се знаеш? 8-5 набор са. Демек са на... САЩ до година правят 40, сега са 39. Да. Карат 40-та година. Аз съм 8-3, сега съм навършил 41, до година март правя 42. С какво се занимаваш? Я кажи сега. Точно. Да, ами... Ти казва гледахте в подкаста Да, при Тото там... беше в държавна работа. Да, нещо, точно така. Нали? Дневен, дом ли, какво беше? дневен център за деца и младежи с увреждания Да. в моя роден град Моля, Гълъбово. И това между другото е работата, която съм се държал най-дълго време. 7 години и половина. До сега повече от година и половина не съм бил на предишните Винаги работи. съм си те представил управител в някакъв нощен куприл. Да. Код студата прасен ви да кажем в Аз съм работил, аз съм имал дискотека на време Гълъбово и съм я движил и вървяха нещата. И също това също е моя така ампула. Това ти е, аз те виждам, че... Обаче пък също тази работа, която започнах, отдаваме се, свикнах и персонала, и отговорен съм, и децата, и родителите, всички се разбирам. Ако нали, на едно място, дори ти дадат шанс, ако не се справиш, ако не вършиш работа, има много така хора и ги махат. Хубаво, лошо, няма как да те държат, ако всички се опакват от тебе или върнат нещата, ти не се движиш нещата. Аз се радвам, нали, че оправдавам доверието, което са ми възложили на мен. Аз и ще го ям това. Ще едеме спокойно. Как е любовният живот? Имаш ли... Ами сега в момента съм свободен съм, нямам Колко време си половинка. Майката на детето ми сме се разделили преди 3 години някъде, 2 години половина 3 и през това време имал съм някакви така мимолетни, но сериозна не съм имал през това време. И мога да се кажа, че от тогава не съм имал сериозна връзка, както бях с майката на детето ми. Ама искам нали, също да кажа за момичета, за които съм не имах много разюзен живот, като съм бил свободен, нали, и ерген и нямал съм половинка. Обаче, като бях с майката на детето ми, ето, заклевам се кръст, 5 години, изобщо не съм изневерил, не съм правил нищо. Но, защото по този начин на живот, веднага с другата крайност, даже моите приятели могат да познаят, вика, той вика е сплискал или нещо му стана, поводял е, нали, преди, обаче като го усетях аз това нещо, че тя, точно започнах този период, като тя като забременя, нали? И вече носеше моето дете в утробата си и допреди да се разделим, аз си бях верен и си бях само с нея. А сега, имаш ли сили пак да върнеш стария пацов действие? Он е от едно време. Знаеш какво се чуда? Аз съм 28 години и имам чувството, че лека по лека се скапвам така, ма не искам да е така, искам да видя пример, искам ти да ми ядеш този пример, искам да върнеш стария пацов, да си кажеш, абе... Скоро се върна между другото, защото са по принцип, като са положителни хората на страни към мен, и аз съм положителен, няма как да тръгна с лошото. Аз не съм по принцип такъв човек. Обаче скоро са на една битка с то, даже му забравих името, Мулагин или как беше? Колагин. Да. Как беше? Само ти мога го правиш това. Да, и той ме провокира и тогава се събуди стария пат, събраха се 2000 човека на лайфа, почнах си ги моите си работи, се станаха и стана. Да, много. Нали, той не е също само повтаряше, той като 3 работи там повтаряше. Аз тогава не знам, той има ли го някъде качен, аз мисля, че имам някакъв отказ, той 13 минути беше целен с него лайф. 2 битки правим, той вече видя, че може да падне и спра да прави битки само и така. Вратна задна. Да. Искам да питам аз нещо. Как може човек с етка ти си гледам All Room си, като браснач си такъв и дар слово имаш? Да така, как не са те покани от някаква телевизия да водиш нещо? Имах предаване. Аз помня едно здраве време. Спацо на кабеларка, аз го помня. Без аутокю, без сценарий, по 2 часа и половина 3 лайв, то оркестър имаше, нали, минаваше време и аз говорих с зрители. Ами, те даже за реклама деца няма търсят мене. По принцип не знам, защото така в България някакви такива гадни хора рекламират, дет не са интересни. Аз като гледам на ние реклами, какво да ги споменавам да им прави реклама, ама такива дет няма така аудитория. Те правят рекламите, а пък мина за толкова години, ето има интерес, хората ме харесват, не се сещат никой рекламодателя ме извикат. Аз не съм някакъв алчен, да искам някакви големи пари, нещо така, не да знам. Минимално символично, минимално от сърце. А пък за предаванията може би не ме вика, защото имам си пак малко диалекта, нали, не съм типичен, но това аз съм си автентичен, това съм си аз. Нали, и хората това искат да гледат. Нали, малко нали, през времето, малко съм поправил, нали, не е на 100%, но пак се го дързя това автентичното в мене. Ами, скоро някой викаш, много си тъп, много си прост, викам човек, 3 часа говоря, викам на лайв.
викам стоят по 300-400 човека държа. През целия лайв са минали примерно 5-6 хиляди човека за тези 3-4 часа. Да. И ги задържам и не спирам да говоря. Аз като взема да говоря, Това е много изключително. Да, и много е случайно после направо с това. А пък прост човек, моля да държи хората да говори по толкова време и да стоят и да има интереси. Ти не ги слушай. Ама аз не съм виждал от нищо. Аз по принцип съм човек, който колкото да ме обиждат, каквито и хейтери, каквото и да ми кажат, аз го приемам с усмивка, да се забавлявам с тези неща. От твоя образ направиха Рачков, нали? Жоро Бекама, да. Жоро И Бекама. той беше много печеливш образ много години. Срещаха там с него. Да, имаш почта при Гал. Да. Жоро Бекама да направят образ за теб и да такова, това... Ма не, виж, много интересно към... И те даже и предавания почти вече спряха някъде на викат. Сега вече последно по YouTube и по TikTok подкасти хора. Телевизията става. Нали, последните предавания бях, те вече ги спряха и предавания бях за Бреното шоу на Рачков, при Цитиридис бях и в шоуто на Саймо, той вече нали, по 7-8 TV. Там вече така няма такъв интерес към и шоу. там ли си? Да, ма беше водещото от скандал. Тогава нещо имаше водещи бяха различни. Не бях с Сиромахо, защото от скандал беше водещ в шоуто на Слави. И това са последните телевизионни изяви като цяло. Добре, в тия предавания, в първи Брадър, ти имаш и сексуални отношения с едно момиче там или не беше? Не се стигна точно до секс, но да, целувки, ставаме заедно в едно легло, да. Първо, нали, там това с Пеню, да. после три значките, да, още едно друго момиче, да и не знам, там и после... Аз бях на 23 години, тогава тръгна и това прякор ми го сложиха тогава гласа на Big Brother, тогава Ники Николов и Радо Тушев. Те вече са в другите предавания телевизии, Плейбой от Голово, нали? Оттам тръгна това нещо. Дон Жуан на телевизията. Това е схемата. Как ти сваляш тогава? Защото тогава имаме доказателство, че си успешен бил. Сега нали не мога да питам, не знам дали... Само да ти покажа телефона си, колко съм успешен. Имам колекция от порноклипове, доброволно снимане с момичетата, без скрита камера, доброволно момичета сега че са. Ти за да си виж дотам, нали правиш не знам, имам някаква харизма. Как е схемата? Схемата ми някой път съм супер голямо дърво, нищо не покажа ми не правя. Ако е някой, примерно, по-отракада и направо си ме зарязва и не му връща внимание. Ако някой пък иска, много пъти съм рязан сега, дали съм правил на голям Дон Жуан Плейбой, признавам се. Даже чакай да ви кажа сега за едно отрязване скоро след това лято. Това не съм го разказал никъде между другото, много прясно. Едно момиче се оговаряме, нямаме никакви, не сме имали контакти интимни, писали сме се, чували сме се, един път сме се засекли и сега се засечем в Слънчев бряг. И двамата излизаме на дискотека, говоря. И отиваме на дискотеката, нали? Тя обаче искаше, беше припълна дискотеката, нямаше места. Трябваше там да випи работи, обаче не ми се набутваше, примерно, там да взимам бутилки, работи и намерях там при фенове малко такова. Обаче тя там видя някакъв познат, той на мен се оказа познат, всички са им познати, нали, като някъде може да сме се запознали и той дойде там при нас това момче. Нали, по визия момчето, нали, не съм голям красавец, ама нали, бях по-добре от него. Нали, видимо всеки ще го каже, нали, по чужбина някъде бил, по-малко от мен, но тогава е стормозен на живота, малко амортизиран. Ама изглежда е скарва нали, пари и тя видя, че сега няма да харча пари за нея да фърлям. Той нали взе барабани, извика, работи това, мама. И по едно време, он е къде аз тръгвам. И оставаме се останали сме заедно, останали при нея. Мина малко време, викаме, аз ще тръгвам, там нещо трябва да тръгвам, добре. Обаче тя тръгна малко, аз стоях малко, отида да видя другата дисека какво става. И гледам това другата дисека, тя при нея отишла. Ама, това аз такива хора по-добре. Видя, че той фърля пари, примерно, и тя се залепи за него. Аз се усетях, че няма смисъл да влагам пари в това момиче да фърлям пари. И си пасува там, черпях една бутилка вино там. Няма смисъл ти инвестиция в нея. Да ми Имаше превключи. едно, сега не знам дали това е истина. С този Митю, Митю Пищова, да. Сте били... Да, това е вярна история. Наистина е реално. Разкажи, какво е ами, имаше един период, като снимаме не шоуто, нали, там тримата умници имаме рубрика, нали, по GTV, те вече няма телевизията. И там бяхме станали парти, аз бях един път отшъл в Велико Търново нещо, там имах работа ли, на гости при него. И той вика в смисъл, вие сте познати ли какво? Вече се познахме, нали? Бяхме се запознали, бяха правили на събаряне на къща на едно време в Бояна на Big Brother там. И той не е бил Big Brother, бяха събрали там голяма част и там се запознали, размени координати. И отидах там на гост, той вика, ще вика едно момиче сега, много те харесва.
Вика, обаче, аз нали ще стоя при вас, вика, като правиш работа. Това от тях става. В едно малко апартаментче, дето големите палати, там в Велико Търново. Викам, хубаво, добре, айде. Защо се нави на това? Ами, бях по-малък, 27-8 годишна, сега ако съм няма да се навия, ама тогава викам пък сега, кой е хубаво, някой хубаво момиче. Аз се навия винаги. Аз винаги ще се навия. Сега може да не се навия вече аз, като завеса. Мичо Пищова има ли пара? Не, да ти кажа, не. Просто си пари от такива богаташи, бизнесмени, прави конкурси, нали, въз основа там да изкара някой лев. Награди, кюфтета и кебабчета нещо. Да, малки награди. Имаше зимна гума награда, която му дадат слънчогледите. Резервна гума за кола. Зимни гуми за кола, момичета. Тя имат вика, аз нямам кола, кога да ги прави тези зимни гуми. Другата слънчоглед, някъде са взели спонсор с някакъв един чувал слънчоглед 50 кг. От рента, от някаква рента. И та викна, и какво направихте с това момиче? И това момиче дойде така, хубаво симпатично момиче беше. И почна ми работа на спалнята, той е на един диван там при нас стаята. Той започна реч на газ, а пък аз започнах да работя върху нея. А вика, че има голяма патка. Ами... Аз съм го казал това, даже искаш да ме съди за това нещо. Верно, добре, няма. Ама чакай да кажа... големеци. Средното беше, от началото искал да ме съди за 20 000 лева. И после нещо говорили, после му рекли, после той рекал, добре ще направя промоция, познаваме се толкова години, намалям на 10 000 лева, защото сме били приятели през годините. Направим промоция за съденето. Това се е плюс. Ама не се стигна до съди. Да е жив и здрав човека сега. Не, жив и здрав, да, жив и здрав. Надявам се е добре. Ами не е много добре, по една шапа хапчета пи. Той вече на година, над 70 години да е жив и здрав, да, но обаче Мит, ако ни гледаш жив и здрав и на теб много сме си кефили с колата там, помна. Робот кола. Работеща, гореща кола, да. Абе, само едно време много хубави моменти имаше, няма да се върнат. Аз преди години, сега се случва за една абсурдна ситуация. Сега едно момиче ми се прави на много такова вярна и готина. И дълго иска да я сменя. И не си имаме отношения. И обаче сега решихме да таковаме. Тя ще бъде с една приятелка, аз съм мой приятел. И заедно направим, нали? Маса с нея, той с него, ма заедно. Чакай. Кой с кой? Аз съм с моята, той си нейната приятелка е с мой приятел. В една стая, да. И да си ги разменете Не, няма да размене. Тя ми казваше преди той, че иска сериозна връзка с мене, че ме обича, че държи на мене, че е готово всичко на мене. И такова. Всичкото си почна нормално, обаче по едно време нещо, другото момиче отиде до някъде и тя както много обичаше и седна на моя приятел. Пред мен направо голяма любов, голямо нещо. После пък приятелката като видя, че няма място за нея, тя дойде при мен. И горе-долу малко компенсираме нещата. Компенсация си е голяма. Да. Как са били ученическите години? Ученическите години бях малко задръстен и смотан. Стига. Сега казвам ти често. Колко години? Отворих се след 18, 19, 20 години нататък. За първи път беше това? Не, съвтието беше на 16. На 16. Обаче после имах един период, викам си уж такова лъвче, рус, сини очи, бял, горе-долу, слабичък, няма дебилина, няма нищо. Турски актьор, ей то същия. Ялек Ергена, поздрави Ялек. И 2 години, никой не ми обръщаше внимание. Ценност, такова, нищо. Там пробвам, нищо. Каква беше мадамата, дето се отвори? Тя беше една година по-голяма от мене. В училище? От Стара Загора. Бях ученик още аз. Значи на 16 съм бил, не знам, 10-11 клас. По-късно там, 15-16 годишен, по-късно бях аз. Имаше дори на 13-14 за такова. И тя между другото не усети, че аз съм и първия. Не знам, има някаква дарба още тогава. Съм такова. Не беше голяма красавица. После имаше този период, имах там 2-3 приятелки. После малко пък ми тръгнаха нещата. Преди да влезнах в Big Brother. Аз рано влезнах в Big Brother, аз още на 23 години влезнах. И вече като влезнах в Big Brother, там се промениха тотално нещата. Мерси. Беше нормално сложена, примерно към 1,65, към 52-3 кг. Не е слаба, не е дебела, но там 3-4 кг. Аз това момиче деца отворих колко тази маса горе-долу, широка. Аз съм бил с такива жени. Като е много дебела? Намира се всичко. Трудно се намира това. Че е хубаво прави нещата? Не смисъл какво да прави нещата. Какво прави нещата? Аз обърках къде да го таковам. Обърках дупките обърках.
Бил съм някъде с 6-7 по-дебели жени и пак бих бил някой път. Ама броиш ли ги, Веро, някъде? Ами Записваш не, ли? аз ги помня. Аз имам се на памет, нали? Да? И с колко ромки съм бил, примерно си спомням. А те, Ромки, ромките са по-страстни жени. С ромки си бил. Да, и аз съм бил с ромки. 15-20, да. Ето е да се... 15-20 бройки. Жени ромки, да, от ромски произход. През годините, аз съм на 41 години се Ама той човека... Ама всеки, който се прави примерно това, всеки е бъркал малко в шоколада все пак. Да, Между другото са били много сладки, много хубави има ромки. Ама много и аз много ги харесвам. Ама как става запознанството? Ами, аз между другото в Big Brother, като бяха много стари си, там той македонец имаше Лестър, той го спечели. Може да се го спомняте. Лестър го Да. И той нещо там се говорим за какви народности жени сме били. Да. И аз тогава казах, тогава бях с малко, с 2-3 бях бил само, тогава бедване. И това го казах, това го изучиха и сега да ми пишат много ромски момичета, като казах това. Защо не си фанат? Даже една искаше да се жени за мен. Беше направила колаж с мен и с нея, сватбени рокли, с бушенско конституция. Аз не ли правя татуировки, много роми идват при мен, да са ми живи и здрави, това са ми най-верните. Да, нямам нищо против ромите, да ги харесвам. Да, даже за мен те ми движат моята икономика, както и да. И дойде един дъщеря му така едра мадама. Да. Ромка, ама едра. Да, се разбира. Колкото едра, толкова килограми злато има. Да. И баща й каза, бе, момче, ти не си ли търсиш нещо, Да, така да разбирам. вече си на години да се задумяваш това, и аз много щур не мога да се усетя, защото тогава много работа. Вместо сега да са, ти що не станахме по едни барони да им там да... Ето така. Ама що да не става така? Мечтите са неограничени. Малко ще е хубаво да гледат, имат кописка, народно ядене циганско, много хубаво. Еми... Нема нищо, хапни. Не говори, това ли докато аз дъжда. Лъче, дай да хапне. Дай тази пържолка. Кафе, Не бе, ти искам и ти да Аз си межеш. капна. То сега между Име, другото, поръчайте си нещо хапате. между другото, много сега в момента се умешеше кръвта и много българи с ромки с българи и станаха много карашми така и те вече почти не се лечат. Има изписани като гледаш, че българ, обаче половината им кръв е ромска. И Ма сега много като видиш красиво. на другата страна от родата, едната. Извинявай, така ще се Да, няма проблем. Чакай, че тук как изборяваш 15-20 тук, ти си направил бая... Колко бройки имаш, Пацо? Ами сега ще речат пак се свъргат, Не, приказва. няма. Комплексари, че вземат пак да такова. Аз съм казвал се за тези неща. Някой ще рече, това лъже се такова, обаче аз никога не лъжа такива неща. Да. И които има по-близки хора покрай мене през годините, знаят за какво става въпрос, знаят, че истина. Те са примерно 3-4 човека, 5 дето от много години сме приятели и сме били много често заедно и знаят ми така по живот, с кои момичета съм бил, с кои не съм бил, с кои съм имал авантюра, с кои не. И голямо е числото доста. Само да ви кажа, че скоро четах за Казанова и за Дон Жуан, нали, в Средновековия там, когато са били Ренесанса. Женкарите през годините. През годините, да. Дето са останали във времето, за тях е било голяма работа, те са били примерно над 100 жени са били тези хора. И за времето тогава това е било голяма работа, те са останали в историята. Нали? Сега вече са като еталон за любовници, за Казанова, Дон Жуан, да. А пък аз 100 бройки съм ги правил, само това ще ви кажа, за 2 години, почти за 2 години и малко. Как бе? Заклевам се. Ето. Нали, не всичките ми период така. Все пак аз съм доста богат по живот. Сега на 25-6 години по живот. От 15-16 до 41. На 100, значи... Ама не, това ти казвам 2 силни години. Не казвам постоянно през 2 години да съм така. Казвам ти просто, че съм правил, да съм такъв силен период. Имал съм просто примерно за 4 години, съм имал примерно 50, 60. Ма как става това? Еми, как става? Сигурно крие някакви змей. Ма те не знаят. Кой не знае? Еми, тази бъдеща... Има някакви... Пращал ли си снимки така на жени? Случвало се, да, плащал съм. То това е класика, сега го няма вече това. Не, има го още пак. Само истинските машкари пращат. Ама нали като ми поискат, нали не съм първи няма да изтраскам да пратя. И с някой първо, когато си имаме отношение, или пък някой ти първо ще вече имам желание, тогава го пращам. Иначе сега някой не се познат, здравей и го изпрати. Няма как или много се готи да го изпратя, аз така няма как да. А Тиндър имаш ли? Не, няма такива работи. Нямам. И даже, нали ти казвам, през годините без Инстаграм, без TikTok, без WhatsApp, без Viber, без месенджер на телефона, даже стария ми телефон нямаха, беше само разговор. По дискотеки и във Фейсбук. И Фейсбук влизам само от лаптопа. Време да време. Има случаи и тя ми прави намека. Минавам, примерно тя ми се усмихне, или пък защото, когато ме изкара на сцената, те нали ме виждат, че сме заедно,
хората ми са кефят, хора се снимат с мене и малко е това афродизиак за някои жени. Да. Някои жени го харесват, нали? Не може да ги впечатли с това. Но има жени пък се впечатляват с това, нали, не всички не казвам. И като видят, че хората те харесват, се снимат с тебе и примерно нещо са минути за чечи поглед, тя ти се усмихне. Имал съм случай само много бързи такива неща. Даже не се запознаем, само се гледаме малко. Отиваме и само леко я фащам, без да си говорим, фащам за ръката, отиваме в тоалетна дисотеката и заклевам се. Без да си говорите. Да, без да ми си говори, даже имената си не сме си казали. Тя го знае. Тя те знае. Да. Добре де. Аз скоро имах един случай, пак много бърза свалка, тя не ме знаеше между другото. Беше малка 18-19 години, защото по-малките не ме знаят са всички, да си говорим реално, нали? Да. Аз съм бил преди 18 години, сега имаше период 5-6 години се показвах никъде. И бяхме в Карлово. Играем в футбол, благотворителна отбора на сърцето. И минавам се така с още двама приятели, вървя по главната улица. И две момичета стоят на една пейка и нещо така се. И аз погледах към едната, се стигнах поглед, аз се усмихнах, тя ми се усмихна, аз да ми маха. И аз се бахнах, продължихме. Обаче нещо ме бутна, продължихме, още викам, аз се връщам там. Вътрешно шестото ми чувство ме бутна. И се върнахме с тези момчета, вземе си говорим, те бяха две приятелки, изобщо не ме знаеха кой съм абсолютно. И един приятел се махна, другият мой приятел нещо да се заговарят с НАТО, отидаха до някакъв магазин нещо да взимат, ние останахме с това момиче двамата. И аз викам на нея, где да стоим тук, към хотела ми е тук надолу на 300 метра много близко. Викам се оставим един хубав спомен, сега лято е, викам какво ще има в това. И тя вика, че какво ще ме пуснеш, само сега запознахме, викам аз даже името никъде не ти знам, викам и ти моето не го знаеш. Викам добре, викам, ай хубаво помисли си. Сега примерно, ако стане нещо между нас, може да си поддържаме отношения, да се виждаме. А пък сега, ако се отрежеме така, най-вероятно нищо повече няма да се видим. А пък така има вратичка, може да се виждаме. И пък представи само, че ти харесва ти е хубаво и да искаш пак да ме видиш. Тя мисли малко. Вика, кое ти е хотела, казах и фанаме за ръката. И после нещо, обаче, като минаваме по това, няколко човека ме заговориха, снимаха с мен и тя сега видя, че има нещо по-различно странно. Да, стана интересно, обаче вече отидем, като срещам работа. Абе, вика ти кой си, как се казваш? Вече след като си хотела и се разсъждам, викам, да я напиши в Google Пацо Big Brother. И тя като написа, тя излизнаха много статии, клипове, предавания, интервюта. И тя вика, май, аз съм била с Пацо Big Brother, че си наистина много известен. Обаче не ме знаеше грам и пак бързо стана свалката. Държи отношение вече тия момичета деца минат. Някои си пишем чат път, някои са си намерили гаджета, са се спрели. По принцип не се занимавам с обвързани и с жени, с такива не, повече са свободни. Ония ден се видях с едно момиче и казах, викам, ще правим с Лъчката подкаст с Пацо от Big Brother. Тя ми вика, кой е то? Да бе, Аз знаеш какво направих? Изгоних и я блокирах от всяка. Ама няма защо да я заклониш да блокираш. Ти са малки, ти няма къде да знаят. Ма как няма да я блокираш? Ама тя, например, ако на 17-18 години, тя или не е била родена, аз кога съм вилнел, или е била на 1-2 годинки, няма как да знае. Ма това се едно да не знае Слави Трифонов също. Не е точно така са. Сега наистина, над 24-5 години тази възраст, така, нагоре вече, който се ме знае. Обаче те по-малките, сега ти първо, аз заради това го направих в TikTok и те да ме научат сега малко много. По-младите, по-малките, няма как да ме знаят, са 15-16 годишни, те ли са били родени, как да ме знаят, аз не съм се появял никъде. Кой ти е любимия автор? Ами аз за такова българска, криминални такива чета, много обичах на Христо Калчев, едно време ще за мутренските, ще са, сега не ми Салина, там, Мирон, дед бях за годините там, пригода. Между това си мисля. На здраве! На здраве. Трябва да направят някакъв сериал, филм за 90-те години. Хората още... Нали има под прикритие, какво е? Да, се сериал такова. И беше той много продаван в чужбина и много гледал. Аз ще те питам много важен въпрос. Добре. Колко момичета са ти дали на задна? Между другото, сега последните години... Анален секс. В последните години много искат, даже сами ти предлагат, аз отказвам, че не ми се занимава, защото да ви кажа, това е най-бързото нещо за заразяване там. Най-лесно там се фащат нещата. От анала. Няма ли да ни блокират тук канала? Не. Няма камера, така канала ще кажем. Канализацията. Да. И повечето време, само момента са по-широко скрини искат. Едно време ние ги навиваме колко време да ни пусне там. Какво ли не правим за там, а пък сега аз вече не искам да се дърпам даже от там. И последните 3-4 години отказвам да съм правил, иначе съм го правил, примерно на 15-20 да съм го правил. При всички години. Добре. Ама не е такова, не ми е любимо място.
колко в крайна сметка там? Питай ма за география някаква столица, целия свят. Даже по турния, защото Виж Европа обаче теб как те пита за интересни работи, такива наистина научни, а мен с него си говорим просто. Да. Обаче такова. Гледай как. За какво сетихте се? Как такова? Да, Ние са- ние са- А ти с колко си брал канала? Ми канал с една само. Една? Така. Аз съм си откровен. Канал една само. А Турек прави ли си? Ти са обичаш с две жени? Не. Ти? Аз съм... Ти с две жени само? Право си. Това наистина е хубаво. Това е похвално. Ти прави ли си? Над 20, 18-20. Аз не съм. Да. Аз съм при Ема, селската аз съм работа. много по-голям от вас. Ама чакай толкова по-голям. Аз съм при тази селската история. Хванем при 3-4 приятели и да им заберем някоя. Валя общата не, това и не е. правим Това кърско. Това не съм. Правим кърско, като аз сме се на говоря- полето, правим морско, като сме на такова. Истинската тройка е един мъж и с две жени. Да се отдадат и раздадат на него. Това е. Двама мъже и една жена, сега това е изобщо. Ама ние, такви два мъже, ние по 3-4. Да, разбирам. Аз съм участвал в такива неща, не искам да си ги спомням. Слушай, чао, бе, пац. Да, бе, как ще не слушаш? Това е най-великата музика. Какво правите? Това ви е... Ами, приятели като сме си приятели, разбираме се, толкова доказваме се през годините, наистина, много силно приятелство. 18 години приятелство и познаваме се само с един поглед вече, както се казва. И много обичам поп-фолк музиката на България, която тя ме идентифицира нас. Да, сега искам малко да ме пита за география нещо. Някой да ме затрудниш някоя държава, ти ще знаеш, искам да мисля, питам- че аз няма да я знам. Добре, Тайланд. Банкок, това е лесно тя. Добре, Тайван. Тайпе. Добре. По-трудно нещо. Ако искаш Африка или Южна Америка, Северна Америка. Само столици ли? Дай нещо свързано. Добре и върхове нещо, метри. Чакай сега. На здраве! Здраве! На здраве, пичове. Чуваме ли се, приятели? Как е? Не знам. На Монголия е Улан Батор. На Монголия. Тук ме писаха на Монголия. Веднага отговарям Улан Батор. Не съм чул, никъде не съм видял. Значи, човекът гениален, обаче аз не го познавам в такава среда. Така светлина, искам да се развихри, да разкъсаме тениските и пак Big Brother първи сезон ли беше? 3 Big Brother 3, 2006, пак началото, зората на Big Brother. Той почна 2004, аз бях 2006. Абе, искам да ми... Разкажи ми с Коцо някаква история. Значи, Коцо се, пак ти казвам, идол ми е човек. Много се радвам и някой път ще дойдеш някакво участие тук по Пловдив, Пазарджик, ще ви запознаем, ще снимате. Да. Като се видим някой път, Ще дойдеш, като На той такова- идва често в Бушидов Пловдив. ще дойда Тук да е ви близко. поздравя специално, да видя. Драги се, аз виждам, че сме народни хора. Да, бе, много ясно, така е. Така? Той, ние сме двамата и сме ние изобщо към всички хора сме равни, еднакви, на всеки Да. обръща внимание, кой да не звика отиваме при тях. Много ясно как. И хората това го виждат и го оценят за години. Ти си човек на народа, ти си на всички как са такова. Затова, Има като си сега, които не ме обичат, да са живи и здрави, Ама нали? като ти- Ма като то не е имаш- нормално всички да харесват да те обичат. Тогава Като имаш жена, тя трябва да е наясно, че ти си публична личност. За мен ти си за всички, не си само за нея. така е, да. Трябва 1 милион жени. Даже преди години майката на детето ми, като сме взели, тя вика много се дразни, като излезе някъде в мол или на разходка, вика бутат са хората, вика това не го забележам, аз го виждам, вика тя, защото на нея тя прави впечатление, нали, коментират, бутат са, сочат, и вика това, вика мен е приятно, вика, ама сега няма как, нали. Виж сега, а от All Stars даха ли някакви пари? All Stars, да, All Stars имаш вече там поканиха, имаш с да, хонорар. хонорар. Да, иначе първият път в Бибран там няма, Там на не никой не дава, кара. не. Ти там си подал документ, ти не си известен. Да. Ти там вече това е достатъчно, че ти дават тая сцена, тая арена сцена Да да си Бибран. покажеш. Вече ти да се развиваш, ако покажеш нали, нещо, се изиграеш правилно карти, нали може да... Абе, вътре обаче, като влезеш, полудяваш по някое време. И да нали? ти кажа, като се настроиш, аз имам много така силна психика, настроили се за някъде. Да. Даже аз най-трудните моменти изживях, аз бях 2 пъти изолация по 6-7 дни, самичък в една тайна стая. Добре, как изглеждаш, човек? Аз бях болен от коронавирус преди 2 години, 7-8 дена си стоях вътре, у нас полудях, човек. Ама хем си има телевизия, интернет, И всичко си всичко има. А има. пък там става нямах нищо. Нито Добре, телевизия, как нито интернет. са? Настроявам се, мисля Това си зодия някакви си. неща, аз съм Зори и Риби. Риби. 11 марта, да. 11 марта, аз съм 11 юли, аз съм рак, той лъв ли беше? Скорпион. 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 Това, принципно се разбираме, ние сме морски зодии, ама скорпионите са много опасни. В какъв смисъл? Предатели. Глупости. Предатели сте. Скорпион е сериозна зодия, но не са предатели. са ли? Аз имам много хубави Има много хубави спомени, да, авантюри да. с жени скорпионки. и да Те няма са да много забравя. страстни. Те са много Тя даже страстни. майката на детето ми е скорпион. Да. Виж ли? Ще ти кажа, че моето мнение за теб винаги е било много положително. И аз мисля, че ти всъщност
хората имат положително мнение за теб, защото ти не, правил си излагации, сега няма какво да се говорим, но тези излагации ти си реагирал на тях човешки и емоционално и затова хората ти харесват. И хубаво е хората да си показват емоциите. Сега сървим, това ни е, деца вика, ние сме пионери в създаването на някакво съдържание. Показваме ли емоции в съдържанието, хората ще го усетят. Така че Да, много пъти първично, първосигнално, дето много хора, примерно като са на екран или на телевизия, ще се замислят, няма да реагират така. Дори да реагират така в живота, се отдръпнат, че гледат, нали, да се обрани, да се харесат на хората, да не се изложат. Обаче аз, нали, тръгвам, както съм си дава, дори да се изложа и хората това го виждат и аз винаги се получава от дефекта ефект. И толкова години не случайно ще не ме забравя хората и се сещат за мене. И ви двамата, аз с толкова успешни ютубъри и тиктокъри. Имате по 700 хиляди гледания са и канала ви е развит. И ти първо още повече да може да се разви с времето и сте коментирали за мен, сега се сетихте за мен, му поканихте, за мен това е чест. Ама вие просто заради приликата така. Не заради приликата, през годините, да. Аз като нямах какво да правя през годините, като легна да спа, аз много обичам така си гледам някакви щуротийки и при от пет неща, дето съм гледал, в едното си ти. Твои скетчи от едно време там Защо си го гледал и то ти излиза сега, като гледаш някакви неща. Давай, човек, ти как качват се на много, между другото, тези неща и качват на много ти първето, може би това. Хем са толкова стари и още да решат някакъв вайрал, някакъв интерес. За годините са останали толкова много неща. То Мак Папазов, знаеш ли го? Ни правим битка с него, да. Значи Мак Папазов, като го видях, леко ми напомни на това, разбираш, и викам, едно време, викам, Митю Пищол Пацо, викам, викам, този човек от така, от старата генерация, викам, и драго ми е, ние между другото се допаднахме с него, правим битки, той е много готин пич. Аз не да. знам, що има, го заплашат го такова. Защото може би, защото той ги псува ги, нарежда ги, има някои са такива, всякакви неща стават, но... Значи, ако си наблизо Мак Папазов, казвам ти го откровено, ние може да те закриляме тук из Пазарджишката област и да ти дадем защита. Това мога да направим за теб, нали? И да дойде той при вас в подкаста да направите едно хубаво предаване. Заповяда, разбира се, как той е до Асеновград живее, той е близко, няма да рече. Той е близко. Знае само столицата си Пацо Ванко. Не бях само това съм знаел. И другите работи отгоре. Не отгоре някой точно, от 5 неща, 3-4 отгоре. Ванко едно ли? Не, някакъв друг Ванко. Васил. Пацо, кажи за Пенил, кой е този с бялата тениска, за тебе питат. Ето такова въпрос. Пламена Димитро. Може да те хареса някой готина мацка. От 3 години не е питала жена за мен. Много ти благодаря, Пламена. Аз съм Алекс, приятно ми е. Той между другото лъчо не се виждаш, само че се виждаме двамата. Той е малко по-стане. А те те знаят, значи това е такова. Тък му се зарадвах. Ама не, това е... Тък му се зарадвах. Ако искаш да кажи нещо, социална мрежата посред, който иска. Кажи. Те ма знаят хората, ето. Мистер Алексин сме ние. Мистер Правим татуировки с мимето там. И така. Татуиската. Чаем други неща. Да ти направим тату сме. Не искам такива неща. За дечеричката името някъде, не искаш? Ако по-нататък, ако решаш да се обърна. Ама почти всеки има татуировка. Ще отваряме студио в София, първо в Солун в Гърция, след това в София. Хубаво, много хубаво развивате се. Идваш при нас, къде ти си брат на... Вися, Морска зодия първо. Второ, легенда. Ти, в смисъл, как познавам мои родни, така познавам и теб. Не ти казвам, гледал съм те 100 пъти. Така че такива народни хора аз много уважавам. Ние като правим такива предавания работи, Лъчо се заема с интелигенцията, защото той е по-интелигентен. Аз се заемам с софрата, разбираш и тук... Всеки трябва да си има неговата част, добре. Всеки си има таковата. Сега и ти се виждаш и ще почна питат и за теб. Ще е такова. Имаш ли, какви са ти хобитата? Така, събирате ли са на масата такова? Да, малко така курбанджийско. При нас е лав курбанджия. Така да е? Да, ама не съм такъв човек аз. Какво правиш? Аз обичам да спортувам с приятели, 14-15 км бързо ходим, не вървиме. Да, много обичам. Я свалих 7-8 кг. Не, добре изглеждаш. Благодаря. Обичам също така, имам също, малко спрях, но обичах да карти да играем такива игри, но не е покер и комари, по-така древни символични някакви неща, почерпки такива.
Колело също карам, обичам да качвам се на колелото и карам по 20-30 км. Да, обичам спорта. Браво. Обичам филми да гледам. Примерно киноман съм, на кино хора, но има някаква интересна продукция, гледам на премиерата, като взе на кино. На лаптопа, на телевизора гледам някакви неща, си гледам. Обичам да чета някакви факти, интересни, някакви неща и такива. А футбол? Футбола също играех много преди години. Събираме се едно време малко си бил футболист. Аз съм бил футболист, да. Обаче такова прекратих се последните 3-4 години, вече спрях да играя в футбол. Вече ме страх от контузии, вече станахме на години. Играя само единствено отбора на сърцето, да поздравявам момчетата от отбора на сърцето. Играем от град на град някой път, някакви на поканят благотворително. Не правите маси такива работи. Правим там след мачовете, правим, обаче... Курбанджийски викаш? Да, аз защото не съм пияч, не обичам да пия алкохол. Не си, Не. Нито ръки, нито вина, нито бири, нито уискита. Хапвам, иначе скавам апетит, мезенца обичам, но пък като принцип те като съберем много работи, аз съм много така, малко съм червогодник, от това да опитам и не ми влияе добре. И се натъпча много и после ми е тежко няколко години, затова избягвам тези неща. Защото сега, примерно, много пъти, с който седнем, той напълни трапезата, поръча от всичко, тя хапнат малко някакви неща. И аз пък мене ми грохота, пък имах колко много хора, сега българи и учени хора, сега са по кошовете, няма какво да ядат и да връщам и да разсъщавам храна. И аз умета всичкото и после ми е тежко се надуе и затова избягвам много такива неща. Да ги таковаш. Приятели, и пак казвам, Ало! първи епизод от един народен подкаст, който е свързан с приятели, мезета и легенди. При нас ще виждате само легенди. И даваме началото с нашия брат Мерси. Панайот. Много им беше приятно. Много се чувствах добре в вашата компания. Много така. Аз къде, нали, като ми е някъде много хубаво, много се отпускам, говоря. Ето вие видяхте, на всяки теми всичко съм откровен. И много ми беше хубаво и първо през времето нататък се виждаме пак, ще се радвам да поддържаме отношения. Да. Сечеме в TikTok-а. Да, вече ставам аз TikTok, където 100 човека да гледат в момента на живо, да ги поздравим всички. Бъдете на всички. И пожелавам ви успех на новата рубрика. Дано аз съм късметлия, съм Божий човек, дано ви прокарам крак, да тръгнат, да имате готини гости, да се получават супер лайфове, да има гледаемост, да има рекламодатели, да има всичко. И аз да взема малко късмет от вас и мен да ме извика някой за някоя реклама. Ще викат от тук нататък, ще видиш, че да рекламираме пак и твоя хубав Ераво. Благодаря. Зехтин, имаше го в веригите. Ще го пием със здраве, да сме по-здрави и така нататък. Лайквайте ни, шервайте ни, бричка И всички в TikTok, споделяйте моя лайф и последвайте ме, ако ви харесва това, което правим, и последвайте ни, за да видите и други легенди и така. Това е. Айде. Бъдете здрави и всичко добро. Чао. Чао.